kadıyı yut. Pogledajte na koje mesto se nalazi Burum kadan bunar. Ima konečno neko je svetlo posle toliko vremena. Evo, fokus, fokus. Zavisnost od razlika, razlikata na starosta na tufkata. Ta je potevna, po crveniška. Znači, postara, posvetla, pomlad. Berenjeto ima 6 nedelji, 8, 2 meseca cutenje sativite. Ako se obere pomlada, je posveže. To je vkusove, to ima razlike neke, to sa sitnici. Bitno ima konečno dobra posle toliko vremena. Najbitno to, to je luksus. Čaj, kamelija, leden. Имаше лед. Имаше лед внатре. Това се е стопил. И това е нещо като Еден, райската градина. Само човек, не дай Боже да живее от планината, от печурки, от билки, не че да живее. Човек е връзан за леп. За жито. Да сметам дека. Дека да почне да припада, да му падне шича. Да го изядат мечките. И, имате условия в живето. Прилики и неприлики в живението по природа. Дош. Вечер е ладно и летно време е ладно. Сега ако завърне еден дождь, се разболват. Кондиция, одене, движение. Това трябва здрави нозе, да нема плускавици, жулови инфекции, от и тогава сте сакат. И с всички тия работи, ако се справи човек, некак би живял месо. Доколко човеко се заснова на лов, не би било нищо. Ега не ядем от зайчи и от сърна, ега се не наядем. В времето, каменото на неандерталците и на сапиенсо са ловени изключило мамути, големи животни. И ескимите ще живеят, например, само с изхрана от фоки, от, от кито, от сало. Они... Това са големи животни, кога ловеше, но има за цяло село за отредено време. Инак така в живението това на планина, в природа. Тежко. Дори и на Света гора, монасите. Вика, лозето молитва не го расте. Па... Монасите не са лозареза да садат лози, они отгледува някои земеделие, но там е побит на молитвата в живота монашки, в пустинището. И они живеят в скитове, как ги вика, в братства. Или двойца, или повече, ако са в манастир. Сам не живее никой. И това живеене заедничко е деление барем на храната, на лебо, постене. С храната, кога сме кей храната, човек от днешен само арчи храна. Една третина от това, що го ние ядеме, е доволно, за да преживееш. Ние сме научени само да трошиме калории. Това е много битно, за на слънцето удара в главата. Трябва и научари да имате, ама...
Сонце то почне да припича, да се дигне на планина, не се подноси ултравиолетовото зрачение. И по-добро е да е покрино телото. Отчо да шетате на майце. Светло облек. Пустината се мине така. Имаме и пустината, заснована на носение храна с снег и на вода на чешмите. Ярно и се ориентира они в тие дини, кога се е песок, нема никакви ориентири. Това чудната работа на кадийца е, шо е издигнена от тук за фата водотеченията надоле и от заднея за фата ги раздвоила. Това е раб най-високия. И въздушните маси от там, от струма, кога се дигнат от тук, префърла облаците, маглата, влагата доли. И там на най-високото това са варовнички, стари грамадни планини. Значи на някои 200 метра от връшката тая влага почнала да извира в извори. По валти имаме извори. И боровинката се ноди на осойната страна на тия валтички, деки има влага. Значи на северната страна. Това верица вика сигнало нагоре. И интересното, що опехчело и долната висорамнина се гледа и се слуша. Тук ако грами или ако има звук, се слуша дордоле и оздоле се слуша поминал звук. И види кое. Това го вика акъдън бунар копа на вода. Отто извира Печеската река, Писа. Е Буковик, доле е вулкан, вулканска планина и е чудното ке него, що се е подигнал накнадно и що изкривил течението и тектониката. А па на долната страна на кай Църник Делчо при ледените доба е имало като езера и струмица в мислот и такво некак. Това се нодат школки и някакви чудни работи там. Найдяле близо до Стамер, найдя от мамути от такви някакви животни. Значи кога би се гледало това в леденото доба, това е било глеч или брегалница, е било клисура, шо ледой, а тие деле от ерозията, от водата на станала, а деле от тектониката. И самата височина кадийца е 1920. Пирине с 1000 метра скоро по-висок, по 2500 па нагоре. И тая висина е 30 на 100 агола. Ама за движение, за изкачание е тежко. Благи са така, ама ако се изкачваш по нея е доста тежко. Там имаш тръпки, отгоре е посрато е най-лесно движението. Къде шо е пата, шо се гледа. Ако човек се спущи по-ниско по валтите, се заглавя. И кравите, стоката прави пътеки. И они са много паметни, шо бира изохипсите, най-сложното за одението. И човек по них, ако се движи, ридовете, они ги разцапат на най-високото, има една пътека, на средината има пътека и долу ниското има рабо на шумата, трета пътека, по 3, по 4 пътеки. Съответно на това може да се движи. А ту е шетал човек и първият път кралство Югославия, СХС, кога доди сръбите. Поставила се границата, значи Македония си била Македония. Неке пирен се е движило и от една се става граница, се копа ровове, карули на всеки 200 метра. Имало е жици, звонци, мек поя за трагите да се гледа, да не минат. И са мислили населението от това да го вземат, да го носят нагоре, някъде по Войводи на Шумадия, кой знае дека, а оттам па да донесат това. Па 18-та година от гръчко-турската война от Галиполе нападува християнство
християнско население, кај нас ги викаа Грција, а они Македонија е това се. И они додат тука и Југославија ги прибира, па додат во Пехчево заради компиро, од се сад успева на високото, така е мој вето. Е, тоа е вече 20-та година. Во Пехчево е имало, като турска касаба е било, имало е суд и затвор е там бил и конак на три спрата канцелари. Е, там е глупо, што целата архива са пехчовци развяли, са мотали сунчоглед в нея, са запалили. Значи това на турска е пишало, ошли са си турците там кога година. Четврта имало земјотрес. Најакија земјотрес забележен во Европа се е десил во Печо. 9 степена. Срамнило е се со земјата и късмет било от около 11 сат. Датата е 4 април 1904 година. И пазар е било Печо, понеделник дено, најверојатно треба да се провери това. И сите са били навонка, на пазар, за троси, срушува се и само некоја баба починала, некој дзит ја полупил. Другите са се спасили. И таму е, таа историја е неасната, после турците си одат, има монографии за Пехчево. Но кои това го кажувам. И кога додат, Србите изградува касарна на местото, дека турците си имали медреса некакво, като војни училище средна. И војско си имали исто, гарнизон. И после, па втората светска, балканските војни, па това е првата светска војна, фронтове, па втората светска војна, па Бугарето. И си е чепка, но има археологија тоа, скоро на секој рит имаме археологија од Византија, од Рим има, досната антика има и старата антика. Тие стари племиња, тоа агреади, пелазги од времето на Александар. Таа историја е најчудната, Александар гледате грците го, са си озима МГ, те пал грците, ниње. Ама тоа има могили, тумби, гробове од такви некои царове. Во Делчо се најде кочија златна. Имаше случај. Имаме го христијанството со Кирил и Методи. Методи е под Византија тоа бил началник. Значи, малешевијата треба да се тера такви црковни објекти. Било шо изклесано знак, икона. Теракотните икони во Виница, Пехчево е печка, името излази и тоа глината е позната и печењето на глина. Има глинини садове на вода наостопе, изработката е впечатлива, тенки, че извадене колина, знали са каде да направат и лазури има. Е са от целата археологија, обшто в Македонија, некак немаме. На интернет нема страна, има факултет. Треба сите тие статии, сите тоа да е сериозно, не да е портал некој да ги одработува спекулативно да го изработува, ами да тоа са вршени археолошки истражувања од државата и са официјални, треба да има за них се документација. И треба државата да насочи доста средства за тоа, за културното богатство, историското. И тоа, че не служи и на нас, за да си ја подкрепим историјата. Самуил, например, нема материални артефакти, има една плоча, шо ја е вистинска, ја е фалсификат, ја сите работи са такви, значи на тоа треба да има акцент. Маските златни од Охрич, са ги има долен. Минејската цивилизација и ја горе и сега и Бугарето има Тракија. Он да не се заврати тоа да кажуваат и тоа са они, ами да се знае кои се цивилизации. И со канабисо работат.
na primjer Amerika do polovin čilo ne te računa organiziran kriminal i to kriminal tako treba da se smet. Treba dostupnost do toga da je da go ima v apteka, v kofi šopove. Да е декриминализиран. Това е единствено растение, що... Това е живот. Има нещо свето в него. Фисон, фисон, това е река със златата. Златната река. Поздрав!